Имах една любовна история с един вампир в 16 век. Топа един лиглю. Аре да ходим да ядеме и на мисията е вече днеска ято. Библия. Но пък съм хубава, ще си намеря друг. Его къде е, 20 век едва мина. 21-ви. Са пък седни. Иначе използвам една много хубава яса коса. Аз съм доволна. Страхотно е. Карамелен оттенък. Всичко е подходно. От Сорбеге съм си я взела. Много са коректни. Веднага доставка и експрес не може. Стига да го има на склад. Да. Но пък имат много неща. И кръвта си я купих оттам. На черно. Дилъри са на кръв. Електронен магазин били. Да, бе. Да. И аз съм Лили Иванова. Ветрове гонят ме през нощните клади. Аз Лили Иванова я уважавам. Бях накарана и принудена да го направя това нещо. Защото съм имала същите маниери и същите жестове. Въобще нямам абсолютно нищо против милата женица.